вашите зрители много добре са оценили играта на нашите. Франция. Йо. Да, идеята съм ги гледал на Стринге. И аз съм за това, ако имаме възможност и наши американските игри шампион. Да, много хубави матча. Първия кръг. Ангелсен. Също. Първите кръг. Качеството се изчисти. По-добре пък французойката. Ту се навият. Всъщност Сомбиков е един удъщо съдийско отношение. По-добра е, по-технична. Да. Силни удари. Ката гледа да хвърли удара и... Нормално е, тя то се изгуби. Американката как хитро с сайсто. Хорава, много хорава и френската боксер. Но си на това. Да поясним все пак термина сайстеп, който употреби преди малко. Нормално, да. Ето и танца на победата. Hey y'all, it's Oshae Jones again. Just won my finals. I'm so excited, man. I want to give a big shout out to Roshawn Jones, Otha Jones, and Otha Jones III. Thank you, everybody, all my supporters. I'm so honored. I'm so grateful. Number one spot. Let's get it. USA Boxing.